Healthy Morning продължава с рубриката Астрология и отвъд. Днес ще си говорим за необятните възможности на астрологията, за връзката между хранителните добавки и зодиите и още куп полезни съвети заедно с Кирил Горанов. Здравей, Кирил! Здравей! Радвам се да те видя. Изгарям от любопитство, типично като един козирог, да те попитам все пак има ли връзка между хранителните добавки и зодиите и каква е тя? Има връзка по-скоро между самите храни и зодиакалните знаци и на какво са богати те. Всъщност, хранителните добавки са сравнително така нов метод, нали? Така наречения нутриционизъм. И може да се каже следното нещо. В наталната карта на даден човек има определени зависимости към дадени проблеми и всъщност може да се види кои хранителни добавки биха били добри. Връзката всъщност се определя от това какъв тип заболявания спадат под даден знак и оттам какъв тип витамини, микроелементи, минерали и каквито и да е други хранителни добавки биха били добри. Това може да се обобщи даже и по елементи. Нали, но най-простият начин, по който мога да действаме, е, нали, примерно да обясняваме за различните витамини и към кои знаци. Ако искате, може така да го направим. Да, доста ми е интересно. С ми, какво примерно, да започнем? Ще започнем естествено с знака Овен. Знака Овен или Марс като планета, тя, по принцип това е знак, който е свързан с възпалителни процеси, свързане с всякакъв тип проблеми с носоглътка и така нататък, главоболия. По принцип при Овена едно от най-важните неща, това си е приема на витамин С. Той си е по принцип важен за всички знаци, но най-вече за огнените. Овен, Лъв и Стрелец. И отделно, нали, освен витамин С, капсицина е много добър вид до хранителна добавка. Той обикновено се взима от кайен, от чушката кайен, като неговото свойство е съдоразширяващо и антибактериално. Нали, това са едни хранителни добавки, които биха свършили много добра работа при хора, които имат втори или шести дом в знак Овен. При Телеца, примерно там са най-важни биофлавоноидите, които са част, нали, от плодовете. Те са много важни заедно с целулозата да спомагат храносмилателния процес. Отделно, нали, мангана е много важен при хора, които имат втори и шести в Телец и Б-витамини от групата Б-витамини. Та всъщност при Близнаци и при Дева и при Водолей може да се каже, че Б-групата е най-важна, нали, Б-комплекс. Всичките Б-витамини, те си свързани с нервната система, така че при тях това е едно от основните неща, Б-витамините. При знака Рак, примерно, едно от най-важните неща са лактобацилите и така наречените пробиотици и пробиотични комплекси. Също са много добър вариант, защото там при знака Рак, пак казваме, тук не е важно човек дали е зодия Рак, луната му е в Рак, ами по-скоро се гледат домовете. Но, примерно, знака Рак е много често свързан с храносмилателни дисбаланси. И, примерно, там е много важен натриевия хлорид. Това е готварската сол, заради свойствата, които тя притежава, които са свързани, нали, с алкално-киселинния баланс. При знака Лъв отново имаме много важен витамин С-то. Това си е задължително, плюс Л-карнитина, нали, като отделна хранителна добавка. Имайте напред, че списъкът е доста голям и просто няма как да ги обхванем всичките в 10 минути. Просто казвам така отгоре-отгоре някои, които са вързани, защото те са доста повече. Това е една необятна тема. Да. Съжалявам, че прекъсвам. По принцип, много характерно е за българина да обича да се самолекува, да казва на лекаря какво му е и общо взето сам да си следва стъпки за лечение. Кога трябва ние да прибегнем към хранителните добавки и трябва ли да се консултираме с лекар или е нужно да следваме, както ти каза, домовете? И хубаво е да се консултира човек с лекар. Значи, имайте на предвид, че астрологията е много добра в това да препоръча дадени хранителни добавки, но това нещо задължително трябва да бъде спазен, да бъде сравнено с здравословното състояние на човек в момента, защото при наличие на даден тип проблеми, някои от хранителните добавки вместо да помогнат, могат да навредят. И да, всъщност, българина има малко склонност да се самолекува, но вижте сега, смисъл, хранителните добавки не са нещо, кой знае колко страшно. Те са точно това, те са добавки към храната. Просто храната не е това, което е била преди 20-30 години. И е доста бедна на някой от тях. И заради това е хубаво да се вкарват допълнения. Тук, нали, е много важно да се отвори една скоба, нали, че много по-добрия вариант е да се пият така наречените монопрепарати, а не мултивитаминни комплекси. Защото тялото има едно много интересно свойство, а то е, че разпознава
предимно витамините и минералите, които съдържа, и първо гледат с тях да се запаси, а тези, от които имат нужда, могат да минат незабелязано и да излезнат от организма. Заради това е по-добрия вариант да се пият монопрепарати. Това означава, примерно, като се пие примерно калций, магнезий и цинк, да се пие отделно калций, в друго време да се пие магнезия и после цинка, а не да се пие примерно комбинация калмацин. Както нали, масово се практикува. Масово, да. И хората от гледна точка за да спестят, в крайна сметка нищо не правят. Нали, много е важно и самото количество. Много е важно с какви допълнителни съставки има вътре в дадената хранителна добавка. Сега, примерно при девата, нали, да продължим с знаците, при девата са много важни, отново както и при рака, тези всичките лактобацили, всичките комбинации от пробиотици, омнибиотици, както ги наричат. И другото нещо, което е всякакъв тип антипаразитарни хранителни добавки, които могат са и на билкова основа. Така наречената тройчатка и така нататък. Защото идеята е свързана и с паразитите като цяло. Следващият ми въпрос е свързан с това какви проблеми могат да решат хранителните добавки и дали те могат да бъдат превенция или те трябва са да се... превенция. Да. Тоест не трябва да започнем да ги приемаме, когато вече имаме даден проблем. Значи те могат да спомогнат оздравяването от даден проблем, но по принцип основната идея на хранителните добавки е да се избегнат проблеми преди да са станали проблемите. Нали? Не за друго, ми защото храната, пак казвам, вече е доста бедна на хранителни вещества и заради това е хубаво, нали, да се добавя към храната. Нали? Имайте на предвид, че примерно при различните знаци просто има обострена липса. Най-големи са липсите на витамини и минерали при хора, които имат втори или шести дом в знак Козирог. Защото той говори самия знак, говори за ограничен прием на дадени хранителни продукти и, как да кажа, по-монотонна диета. По-еднакви храни се ядат и оттам се получават дефицити. Но това не говорим, че трябва човек да е със Слънце в зодия Козирог. Не. Втория и шестия дом може в Козирог. Там може да има Сатурн и това да е показател за тия неща. Отделно, примерно при знака Везни, е много важно да се обръща внимание на кютен, нали, коензима. Отделно, нали, всякакъв тип липиди допълнително могат да се мажат и върху кожата. При знак Скорпион е много важен селена. Всички антигъбични противопаразитарни препарати при знак Скорпион и като цяло антиоксидантите. Защото знака Скорпион е свързан с така наречените мутационни процеси, познати под формата на рак, нали? И всъщност антиоксидантите са едно от основните неща, които блокират тия процеси. Така че всякакви храни, които са богати на антиоксиданти или хранителни добавки, като селен, хлорела, спиролина, нали, това са добър вариант при знак Скорпион 2 и 6 дом. Отделно, при Стрелеца, там е много интересна темата, там е детоксикацията, изчистването на организма. При знак Стрелец и при знак Риби. Само че разликата е, че там става на две нива. При Стрелеца е свързан с черния дроб, при рибите е свързан с лимфната система и с бъбреците. Допълнение, както и при Везни. И всъщност при тях е много важно, нали, кога ще се взимат дадените препарати, защото Юпитър, планетата управител на знак Стрелец и Риби, има цикъл от 12 години, който се дели на нарастващ и намаляващ цикъл. И всъщност хранителните добавки трябва да са в така наречения нарастващ цикъл. Това означава, когато Юпитър се отдалечава от местото, в което е в рождената карата. Това са 6 години подред могат да се пият. След това вече има 6 години, в които по-скоро трябва да се правят упражнения и физикална терапия, която да спомогна детоксикацията на тялото чрез външни фактори. Много ти благодаря за този така изчерпателен отговор. За финал искам да те попитам относно българина. Дали вече все повече хора се насочват към посоката да спазват зодиакалните знаци и приема на хранителни добавки и да се обърнат по този път или все още не сме достатъчно запознати? Напротив, даже бих казал, че в България доста от хората с отворено мислене и отворено съзнание. Имайте на предвид, че самата частност, нали, в частност с медицинската астрология е изключително сериозна като тематика. Тя комбинира най-различни методики. Едно от нещата е точно нутриционизма. Много благодаря за цялата информация. Беше много полезна и много важна. А вие останете с Healthy Morning.